Добър вечер на 9 октомври. Вие сте с вечерния бюлетин на Панагюрска информационна агенция. Нека да видим какви са основните акценти от деня накратко. Метадон, ривотрил и амфетамини са открити при полицейски операции, свързани с противодействието на разпространението и притежанието на наркотици на територията на областта. Около 600 деца от 1 до 4 клас от училищата в Панагюрище ще бъдат прегледани през октомври от педиатрите на многопрофилна болница за активно лечение у них хоспитал. Инициативата е част от годишна програма на общината и е съвместна с лечебното заведение. Центъра за настаняване от семеен тип закрила обявява прием на документи за длъжностите социален работник и помощник-възпитател. Подробности вижте на сайта pia-news.com. Панагюрският художник Манол Панчовски ще вземе участие в 7-то международно биенале «Изкуството на миниатюрата», което ще се проведе в Русе. На 9 октомври 1874 година в Берн е подписан договор за създаване на Всеобщ пощенски съюз. Именно този ден целият свят отбелязва като Световен ден на пощите. За утре синоптиците прогнозират променлива облачност. Минималните температури ще са между 7 и 11 градуса, а максималните ще се движат в диапазона от 15 до 23. Такива бяха основните акценти от днешния ден. Екипът на Панагюрска информационна агенция ви пожелава спокойна вечер.